Отново ще се качи и ще слезна. Обаче този път за време. Това трябва да го направя 3 пъти. Да. Първи път. И без да използвам ръцете си. Хопа! Път. Това са изморително. Енка. 35. И хопа! И намига се доуспях. Беше много трудно. Но сега е време за най-якото. Я се превъртя. Здравей, мама. Защо си ходим в батерията, транспортно извънеш? Кажи здрасти на камерата. Здрасти, камера. Така, още 3 секунди. 2, 1.